малко мръсни беше. Мисля, че не си език. Няма работа ли? Аз ще по-първо. Просто ми се ден си, много искам да си празнувам и така цяла вечер, да. Много емоционално. Пешо, разсмивай ни! Разказвай ли вече, Пешо? Вики, трябва да избереш тонката тъм, силно или обратно. Нали? Значи няма да плача. Аз не се сега да ми поможеш да бъм. Ма що плачеш? Не плача, аз съм на бързо. Дигнала съм на писата. Много лошо е. Вие, Виктория Димитрова Недялкова, желаете ли да сключите граждански брак и да вземете за свой законен съпруг в добро и в зло, в богатство и в бедност, в радост и в мъка, и докато Бог ви раздели, господин Николай Тодоров Тодоров? За да чуят всички. Вие, господин Николай Тодоров Тодоров, желаете ли да вземете за своя законна съпруга в добро и в зло, в богатство и в бедност, в радост и в мъка, и докато Бог ви раздели, госпожица Виктория Димитрова Недялкова? Да! Обичам те, любов, и нямам търпение за всичко, което съдбата ни приготвила за нас в това приключение наречено живот. И нека заедно изтанцуваме нашия танц.